Здравейте, приятели! Днеска ще... Така да започнем. Днеска ще играем на Brawl Stars заедно с вас. И преди да кажете, Том, какво ще правиш? Чайте. Вижда ли се? Да, вижда се. Чайте. Той трябва да го покажем. Това е исторически момент за нашия канал. Официално сме... Чакай. Официално имаме нашата иконка като за заден фон. Затова може да се фукаме с това. Знам, аз съм единствения ютубър. Сега да го майнем, че ще ми пречи. Сега почваме да играм. Никой не играе тази игра. Сега като се замисляте, половината хора са изчезнали от нея, но... Нищо. Така. Цак. Не, няма да правя тази грешка. Бях отишъл предния път, бях умрял. Добре, бе! Гледай го, е ботка! Ботка, умрели, бе, ботка, умрели, ботка. Гледай, бам. Ти имаш ли супермана? Нямаш супермана. Гледай го. Кутийка, езо е, 2 кутийки даже. Да. Точно това ми трябва. И да се изфукам, събрах всички епик герои и имаме Скуик и Кит, който го взехме. Още когато се върнах в стария си профил на Brawl Stars, минаха няколко дена и взехме Кит. Взехме Скуик наскоро, също и Лора и Мейзи, която в момента я играеме. Яки герои са, силни са. Нита, бате, знаеш, че умреш. Ама ако се прицеля в тебе, де, това ще е хубаво да се прицеля. Бам! Евента е яко. Гледай как ми скачаш като машинка джия. Да ти се не знаят тъпите ръки, бате. Бих ли те, бе, ботка? Леле. Както винаги, нищо не се падат тези стар дропове. Не, че ще ни са падне нещо някъде. Имаме тук... Тези Чарлз дропове са много яки. Даже вчера ми се паднаха 5. Ама супер яр. И нищо не ми се падна яко. 45, аз имам 67. Хора, добре, че е този акаунт, дето бях на 6-та годишнина и 7-та. Не казвам нищо. 6-7. Помните ли тази фраза, бе? Помните ли? Бате, да ти се не знае тъпия дух, братле. Гледай го, е. Дано, пукни, дано. Мана и тази игра много ме ядоса. Защо епиците не са бъгави, бате? Например, Сърч е бъгав. Фанкс, той е бъгав. Просто аз опрейте си шибаната игра, братле. Опрейте, иначе ще дойда 1 в 1 пред блока и ще ва убия от бой. Лав десен. Знаете, Brawl Stars. Лав болница, десен гробница. Бам. Не, бе! Чай се взема чуй. Power Pop. Power Rangers. Гледай го, бе. Ще крадем ли манита? Кой ще кажеш?
Оп, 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 оп. Гледай го, бе. Мишка. Ай тук на мене, къде бягаш от мене? Ей, Лола Еспаньола е много яко, че го има този герой. Но сравнително стар герой е Лола Еспаньола. Също и той кактус. Значи, първите герои са били Барли. Нищо. Play Icon. Ей, то Play Icon си го нави от... някъде къде. 50 години, бате, минаваме го с 300 зора. Оп. Ай, цак. Къде дойде? Как дойде тук? Къде? Как? Що? What the fuck? Какво направи ти, бе? Майко мила, пича ми влезе 1 в 1. И тук е, че мога да взема и аз това, защото ме убиват яко. Опа, хора, гледате ли какво става тук? Той някой ден ще го минеме на клип. Или ще го отворя сам, което винаги става така. Ще има също клипове и на Roblox и на други такива. Днес съм решил да играем на Brawl Stars. Нищо, че трябваше да снимам клип на Рисуваш или лъжеш, което ще е другата седмица в еди колко си часа. Няма да му казвам името. Илонка се казва. Ари, маймункис! Бате, маймунки съм избягал. Ешо спид. Бам. Айде! Не бе, бате, бомбаджията. Да, брат, сега бомбаджията ще имат... не. Не бе, бате. Добре, до сега та играх. Какво толкова има лошо? Че смених героя. Благодаря, прямо, че се издаде къде си. I'm sorry, brother. I given goodbye. Също хора събираме сега за Драко, което малко ще е трудничко, ако събереме. Да станем почти се. Не бат, Шелито. Шелито си пусне тя той. Бам! Изтребител номер 1. Какво ще кае тя? Супер. 4 епика, какво? 100 такива. Още 100 такива. Това ли беше, бе? Чай да пуснем музичката и те лекичко. Те леко да звучим. Бе, хора, събираме за Драко. Ето е доста я герой. Откриваме Грей. Махаме Рото. Очаквам долу в коментарите хора напишете какво става, като майнем Рото от Грей. Няма да казвам. Надявам се да се сетили. Окей, хора, още 10. Добре, минаваме ли? Минаваме. Маля, аз съм го силил нещо. Не бе, котка на срама. Бам.
Хора, имам чувство, че буквално цялата Brawl Stars се съсипа на ратле. Ето ще намалим на... Аз нямам какво да правим. Няма да свършим клипа, трябва да отворим поне трите на шорт. Аз знам, ще го направим на шорт, май. Трябва да го отворим, хора. Не знам с кой герой да бъдат. Time to steal the show, Chico. They never lie. Те какви са? Да, ти ще е така, да. Нямаме го, хора. Ние трябва да го минеме. Чуй е срамно за мен да не го мине. Чуй се този клип, трябва да анбоксваме. Сега са фукал с скина на Кенджи, това те. Ясно ме имам скин. Oh, did I smell tuna? Не, бате, не бе, човек. Знаете ли, че преди на предишния профил, буквално имах от тези скинове did I smell tuna? Паса на... Много е беше скинът. Даже мога да видя, защото имам групата, знам къде каква. Don't you know why I will? Откъде ни се зачуи? Бие го бате, да не те убие, убийта. Майнар. Какво да правим, хора? Добре, хора, това ще бъде от епизода. Ще направя така, че да имате как да видите как отваряме тези 3 стар дропа и следващите неща, които ще ни отключи, може би ще отворим още един от такъв. Пожелавам ви да си починете и ако имаме фенове, които се казват Антон, честит празник, нищо, че сега е 10-ти, аз съм Антон и вие бяхте с Brawl Stars, от мен е чао!